За какво всъщност се отнася рождествената история? Не е за овчарите, не е и за сцената с яслата, както обичаме да я наричаме. Рождествената история ни разкрива Божията любов. Чествайки Рождество ние празнуваме идването на Исус, Божия син на света. Днес са Прикосновение. Рождението на Исус. Всяка година по това време хората решават да отворят Божието Слово Библията и да прочитат какво ни разкрива то за раждането на Исус. Когато казвам много, аз всъщност не знае точно колко. Предполагам, че ще бъдете шокирани от факта, който ни показва едно проучване, направено между християните. Броят на християните, които не четат разказа за рождението на Исус по време на празниците, е изключително голям. Еми аз съм чел тази история години наред. Знам за какво се разказва в нея. Тя описва как се е родил Исус, споменава ангели, овчари и звезди. Колкото по-добре сме запознати с дадена материя, толкова по-малко се концентрираме върху нея и отделяме внимание. Така просто хвърляме по един бегъл поглед на рождествената история и се казваме, «Е, вече знам защо Исус дойде на света. Разбирам всичко свързано с Ветлеем, с ангелите и така нататък». Но истината е, че може и да пропускаш някои неща, които Бог иска да чуеш и видиш ясно, за да ги приложиш в живота си. Какво друго в историята за рождението на Исус се отнася до живота ми, освен, че Той дойде на света и умря за греховете ми? Точно за това искам да поговорим днес с вас. Искам да погледнем по-отблизо, да разгледаме по-задълбочено разказа за рождението на Исус. И така, нека прочетем част от втора глава на Евангелието според Лука. Желая да направим това, за да опресня паметта ви. Лука втора глава от 1 до 20 стих. А в дни излезе заповед от Кесаре Августа да се запише цялата Вселена. Това беше първото записване от както Кверини управляваше Сирия. И всички отиваха да се записват всеки в своя град. И тъй отиде и Йосиф от Галилея, от града Назарет, в Юдея, в Давидовия град, който се нарича Витлеем, понеже той беше от дома и рода Давидо, за да се запише с Мария, която беше сгодена за него и беше непразна. И когато бяха там, навършиха се дните й да роди. И роди първородния си син, пови го и положи го в ясли, защото нямаше място за тях в гостилницата. И на същото място имаше овчари, които живееха в полето и пазеха нощна стража около стадото си. И ангел от Господа застана сред тях и Господната слава ги усия. И те се оплашиха много. Но ангелът им рече, не бойте се, защото ето, благовестявам ви голяма радост, която ще бъде за всичките хора защото днес ви се роди в Давидовия град Спасител, който е Христос Господ. И това ще ви бъде знакът. Ще намерите младенец по вид и лежащ в ясли. И внезапно, заедно с ангела, се намери множество небесно воинство, което хвалеше Бога, казвайки, Слава на Бога във висените и на земята мир между човеците, в които е Неговото благоволение. Щом ангелите си отидаха от тях на небето, овчарите се рекоха един на друг. Нека отидем тогава в Витлеем и нека видим това, що е станало, което Господ ни изяви. И дойдоха бързо и намериха Мария и Йосифа и младенецът, лежащ в яслите. И като видяха, разказаха какво им беше известено за това детенце. И всички като чуха, се зачудиха за това, което овчарите им казаха. А Мария спазваше всички тия думи и размишляваше за тях в сърцето си. И овчарите се върнаха славещи и хвалещи Бога за всичко, що бяха чули и видели, според както им бе казано. И така, чели сте тази история много пъти и знаете много добре за какво се разказва в нея. Но знаете ли какво още ни разкрива тя? То е нещо много просто и ясно. Искам да разсъждаваме върху няколко неща. Моля ви, по-задълбочено да погледнете на цялата тази история и какво Бог иска да ни каже с нея. Първото нещо, на което искам да спра вашето внимание е следното. Това, което на пръв поглед изглежда незначително и маловажно, може да има големи последици за вечността. В историята на бебето Исус, Мария и Йосиф определено няма нещо забележително. Тя просто ражда детето си в един обор и го полага в ясла с сено, от където добитъка се храни. Тогава какво направи всичко това важно и знаменателно? Не беше мястото, не беше времето, но сам Бог му предаде неимоверно значение поради това, което се случи там в обора. И какво беше то? Създателят на цялата вселена дойде на света. Месията на Израел беше роден. Спасителят на целия свят се роди през онази нощ. Пълновластникът на Вселената, който управлява и държи всичко в ръката си, се роди. Дойде на света. Ако вникнете дълбоко в рождественият разказ. Ще се дадете сметка за какво всъщност става въпрос. Подготвяше се спасението на цялото човечество. На всички мъже и жени, които живееха в грях и поколенията след тях, които щяха също да живеят в грях. По този начин всички ние без изключение ще имаме шанса, възможността да идем на небето. Така че ако разгледам историята на Рождество по този начин, това съвсем не е нещо маловажно. Всъщност, то е изключително важно, паметно и знаменателно. На мен лично са ми се случвали неща, за които съм си мислил, че не са от особена важност и значение. Но колкото по-задълбочено се вглеждам в тях, аз започвам да осъзнавам, Господи, ти ще извършиш нещо невероятно. Ние не забелязваме това просто защото гледаме повърхностно на нещата или се молим за нещо дребно и лесно. Но Божият отговор ще бъде забележителен. Неговите мисли са по-високи от нашите. Това, което Той е подготвил за нас е по-добро от това, което ти и аз искаме. Искам да разберете следното. Не може да преценявате живота и да отсъждате поради нещата, които вие мислите, че са маловажни и без значение. Бог има воля цел и план за всеки един от нас. Тези три неща правят живота ви значим и му предават смисъл. Второто нещо, което прави живота на дадена личност значим е следното. Не можем и не бива да определяме стойността на този човек поради средата, в която живее. Например, пред нас е Исус, сина на Бога, но о, той се ражда в обор. Обстановката, в която е роден, Включва овце, кози и, навярно, някакъв друг добитък. На всичкото отгоре, бебето Исус е било положено в ясла с сено вместо в креватче. Да, ясла, от която животните са си хапвали сено. Исус не е бил облечен в изискани и меки дрехи, за разлика от земните царе, които лежали в пукави и на парфюмирани завивки. Замислете се, на какво място бил роден сина на Бога? Палат ли не е? В Обор? Къде? В малкото градче Витлеем? Кой присъствал на раждането му? Родителите му, овцете, козите, добитъка? Нищо особено в тази обстановка. Но ние не можем и не бива да съдим и преценяваме какъв е човек, само защото се е родил на такова място. В такава среда. За съжаление, ние хората сме много склонни да съдим и да си вадим заключения само от това, което виждаме на повърхността. По този начин съдим хората, поставяме ги в различни категории, нямаме си на представа какво могат да правят или за какво Бог е решил да ги използва, за да изпълнят волята, целта и плана му. Ами ако овчарите бяха казали, а тук няма да се случи нищо особено, защото това просто е един обор. И как може да сложат новороденото в ясла? Ама как може такова нещо? Чуде се колко ли често мнението, което хората имат за себе си, не е правилно. Причината е начина по който ние, околните, ги преценяваме на базата на това, което на нас самите ни се струва, че е важно или че не е в живота. Запомнете. В очите на Бога всеки един човек е значим. Откъде знам ли? Когато Исус дойде на света, той не умря само за богатите, за значимите, за важните. Или в каквато ще там категория да ги причислим. Христос умря за всеки един човек по лицето на земята. Това прави всяка отделна личност значима. Ти може да не се чувстваш значим, нито пък важен. Навярно се чувстваш понякога като онези подритнати кучета, като аутсайдер, който никога няма да представлява нищо и си мислиш, че Бог не се е отнесъл добре с теб. Но Бог има план и цел за живота ти. Той ти обича безусловно. И това ти прави значим. Има и едно трето нещо, за което искам да спра вниманието ви. Бог дава своята мъдрост и разбиране най-вече на хора, които не са от сой и нямат положение в обществото. Не заемат високи постове и нямат титли. Наверно си мислите, че Бог е можел да направи така, че Цезар Август или царете, кралиците и всичките там благородници да разбират какво се е случвало през онази нощ. Или пък просто да е казал първо на тях, но той не го направи. Четейки Библията, ние откриваме, че Бог първо каза на кого? На възможно най-незначителните хора, които се намираха наблизо, на полето, овчарите. Че кои бяха те? С други думи, защо ако раждането на това дете беше толкова важно и знаменателно и щеше да има последици за цялата вечност, защо Бог не каза първо на някой важен човек какво се случваше? Ние знаем, че е имало няколко причини Бог да не го направи. Но защо пък първо каза точно на тази шепа овчари? Аз вярвам, че те са били мъже, които са чували какво се говори и са очаквали то да се случи. Те са знаели пророчествата за обещаният Месия. Писанието ни казва, че ангелът им каза съвсем ясно къде щяха да открият детето. Само си представете колко изненадани и слисани са били овчарите. За мен от особена важност е, че когато те чули новината, не седнали на земята, не събрали целия овчарски съвет и не се захванали да дискутират. Хората ще се помислят, че сме луди, когато им кажем, че когато пасяхме овцете, един ангел се появи пред нас и ни каза, че това е забележително дете, че се е родило някъде си. На всичкото отгоре то ще да бъде мисията на Израел и спасителят на целия свят. Ама какво ще се кажат хората? Ще се помислят, че сме изкокоригали. Овчарите обаче не поступили така. Писанието ни разкрива, че са казали. Нека не просто да тръгнем из улиците, но бързо да идем и да намерим детето. Хайде да видим какво наистина се случва. Хайде да видим какво наистина се случва. Колко пъти Бог ви е говорил лично и вие сте отвръщали, ще си помисля. Или пък изобщо не сте му обърнали внимание. Овчарите обаче се оказаха достатъчно смели, за да тръгнат и разберат какво ставаше. Защото ако се окажеше, че това, което им беше казал е истина, те искаха да я споделят с другите, да я кажат на някого. Чудя се, колко ли пъти Бог ви е говорил. И вие сте знаели, че е Той, но сте решили да поизчакате. Поколебали сте се и сте трябвало да помислите. Не мисля, че Бог с сила ще ни накара да направим нещо, Бог не ни вика и не ни крещи. Той нашепва, шепти на сърцата ни с духа си и ни казва какво да направим или как да го направим. Ангела каза на овчарите, съвсем ясно какво се случваше и те реагираха правилно. Казаха си, нека бързо да отидем и да видим какво става. Понякога и ти и аз можем да изпуснем най-големите възможности, които живота открива пред нас, защото не слушаме. Или просто защото не ги очакваме. Замислете се колко често Бог ни говори и как ни предупреждава. Може да се проверете вкъщи тази вечер и да започнете да се молите за нещо и изведнъж Бог сграчва вашето внимание. Може би сте се молили за това дълго време, но точно тази вечер Бог ви го изявява толкова ясно да не го пропуснете. А вашето сърце обича ли да слуша Божия глас? Стараеш ли се всеки ден да вървиш с Бог в живота си? Ние имаме тази възможност. Той казва никога няма да те оставя и никога няма да те забравя. Бог иска да оцениме тази необходимост за нашия всекидневен живот и във всяка една ситуация в него. Ако аз редовно пропускам ежедневното си общуване с Него, съм на път да пропусна, може би, най-големите шансове и възможности в живота си. Следващото нещо, на което искам да спра вниманието ви е, че хората, които наистина са преживели личната се среща с Исус Христос, искат да разкажат на всички преживяването си. Срещал съм много хора, които никога не са свидетелствували на никого. И защо така, ги питам аз? Ами, просто моята вяра е лична, тайна. Ако е толкова скрита и поверителна, чуде се каква ли ще е тази вяра, Библията ни разкрива, че овчарите отишли бързо да разберат какво става. Какво всъщност са направили те? Тръгнали са да търсят месията и са казвали за него на всички, които са срещали по пътя си. Кога беше последния път, когато ти си казал на някого, че Исус Христос те е изобличил поради греховете ти, ти си ги изповядал, покаял си се, плакал си и си редал, признал си греха и си предал живота си на Исуса Христа. Имаш ли смелостта да кажеш всичко това на някой друг? Страхуваш ли се да споделиш на работното си място, че си бил спасен чрез Божията благодат и чрез смъртта на Исус на Голгота? Боиш ли се какво ще си помислят колегите за теб? Колегите ви имат нужда. Те трябва да го чуят. Вижте овчарите. Те не знаеха много. Единственото нещо, което разбраха, беше, че посещението на ангела, който им се яви, е важно. Той им каза нещо, което в началото нямаше никакъв смисъл за тях но те потърсиха истината и я намериха. После тръгнаха да разказват на всички. По това време нямаше съживление в Витлеем. Обикновените хора просто бяха озадачени. Причината, поради която ти не казваш на останалите за това, което Исус извърши в живота ти, може би е срам. Срам ли те е да споделиш с тях? Притесняваш ли се? Може би те ще отхвърлят това, което казваш и няма да го приемат. Но въпреки всичко, защо не им кажеш? Как може да задържа всичко това в и за себе си? Овчарите не задържаха веста за себе си. Те преживяха само един кратък миг в присъствието на ангела, а вижте колко много неща дойдоха до нас чрез тях. Днес, чрез думите на Божието свято Слово, ние имаме един жив пътеводител, едно невероятно ръководство, което никога не се променя, защото автора на тази книга никога не се променя. Не са необходими, може би, ангели, защото това, което научаваме от Библията, стига за всеки един човек по земята. Вижте какво притежавате. На кого казахте? С кого го споделихте? Как може да задържите само за себе си най-важното послание, което някога е отправено към човечеството? Как може да не го разгласите? Казахте ли го на децата си? Ами на приятелите си? Как може да задържите само за себе си единственото послание, което ще промени вечната съдба на някой човек? от вечно разделена с Бога, тази душа ще има възможността да живее с Него през цялата вечност, само ако споделите това послание. Как може да не го разгласите? Овчарите можаха да го направят. Другото важно нещо е, че Бог не върши нищо по начина, по който ние вършим нещата. Минаха стотици и стотици години преди да се роди Исус. Какво ли беше намислил Бог? Той искаше светът да бъде готов за идването на мисията. Не ви е минавало през че Бог би дошъл на земята по този начин, нали? Като бебе, като дете и после тинейджер. Като млад мъж и дърводелец. Какво означава това? Това значи, че Бог направи своето послание ясно, не само словесно, но и видимо. Исус, сина на Бога, живя сред нас хората, разбираше ни и умря за нас. Това е Исус. А сега последното нещо, на което искам да прикова вашето внимание, е, че раждането на Исус имаше една основна цел. Да покаже безусловната любов на Бога, която Той питае към Творението Си, към Теб и мен. Когато дойде на света, Неговата основна цел не беше да получава и изцелява, въпреки че правеше и тези неща, но да умре на кръста. Защото по този начин. Той даде възможност и на теб и на мен да бъдем оправдани и да живеем благочестиво. Осъзнавате ли колко важно е това? Исус беше наречен Божия Агнец. Къде се роди Исус? В обора. Той живя между хората като Божието Агне. Единствената жертва, която Бог Отец щеше да приеме за спасение на човечеството, беше смъртта на Исуса Христа на Голгота. Когато Исус умря, Той го направи за моите и Твоите грехове. Бог Отец го натовари, положи греха на целия свят, още от самото начало на създаването му върху него. Сам Бог го прикова на кръста. Есадокеите, фарисеите и римляните също имаха дял в цялата работа. Но кой всъщност прикова Исуса на Голготският кръст? Бог. Защото това беше част от плана Му за изкупление на творението Му човека. Бог го натовари с греха на цялото човечество. Божието агне беше пренесено в жертва на кръста. Смъртта Му беше приета от Отца за пълното изкупление на греховете ни. Така че ти и аз да можем да застанем пред Него и да го помолим да прости греховете ни и да бъдем спасени за винаги. За какво всъщност се отнася рождествената история? не е за овчарите. Не е и за сцената с яслата, както обичаме да я наричаме. Рождествената история ни разкрива Божията любов. Чествайки Рождество, ние празнуваме идването на Исус, Божия син на света. Ти може да купиш всичките подаръци, които искаш да раздадеш на близки и познати, но въпросът е, наистина ли честваш Рождество или просто празнуваш някакви вакансионни дни? Чудно ли ви е, защо света нарича Рождество време за вакансии? Чудно ли ви е защо света нарича Рождество време за вакансия? Защото хората в света, невярващите, нямат нищо общо с Исус. За тях този ден е свързан с пари, с удоволствие, развлечение. Рождество е денят, в който Бог дойде на света в човешка плът. Роди се на земята като бебето Исус Христос, синът на Бога. Исус живя между нас, умря на Голготският кръст, победи смъртта и възкръсна от мъртвите, възнесе се на небето и седна от дясно на Бога, за да чува стенанията и молбите на хората, а също и на каящите се грешници. Ето, това е същността на Рождество. Така че, когато следващия път четете Рождественият разказ, спомнете си, че събитията, които са се разигравали зад колисите, на пръв поглед не са били нищо особено, но в очите на Бога са значими и забележителни. Ако ти си един от тези, които биха ми казали, аз никога до сега не съм се доверявал на Исус. Чел съм тази история няколко пъти. Майка ми и баща ми я четат редовно. Но аз никога не съм мислил, че тя е толкова важна и за мен. Нека ви кажа защо и колко е важна за вас. Ако я е пренебрегнете, ако я е отхвърлите, вие ще умрете и ще бъдете вечно отделени от Бога. За винаги. Няма повече надежда. Няма втори шанс. Вие ще сте вечно разделени от Бога. Ето защо е толкова важно. Рождество не е просто време за вакансия. Този ден вие имате привилегията да помолите Исус да влезе в живота ви. Това е и моята молитва за вас. Навярно, ще ми зададете въпроса, какво да направя в такъв случай? Просто кажете на Исус следното. Боже, аз съм грешник. Пропилявам живота си. Но аз вярвам в това, което току-що чух и те моля да простиш греховете ми. Знам, че не заслужавам, но те моля да простиш греховете ми, защото ти си ми обещал, че ще го направиш. Точно сега аз приемам Исус Христос за свой личен Спасител и ще го следвам от тук нататък. Ако му кажете всичко това, Бог ще ви прости. Няма значение какво сте извършили, какво сте преживяли или в какво положение сте в момента. Той ще промени живота ви и ще ви вземе на небето. А на всички тези, които се наричат вярващи, аз ще задам следният въпрос. Как може да задържате благата вест само за себе си? Отче, колко сме ти благодарни, че ни обичаш Благодарим ти, че направи посланието си просто и ясно. Благодаря ти, че живя сред нас, че страда за нас на Голгота, за да можем да дойдем при теб и да знаем в сърцата си, че сме преети чрез твоята благодат. Моля те всеки, който чуе това послание, ти, Боже, да го посееш в сърцето му и тази личност да вземе решението вечното решение е да приеме Христос за Свой Спасител в името на Исуса. Амин. Докосване на народите със страст към Бога и състрадание към хората. Програма Съприкосновение с доктор Чарлз Стенли е продукция на Интъч Министри Атланта. Тази програма е осъществена благодарение на Божията благодат и верността на приятели от целия свят.